Добър ден! Днеска сте с Котсто, най-добрият машинкаджия. Сега ставам. Добре. С коя ще почнем? Бил майката, не знам с коя игра да играем. Които ще да цъкам на шестинки, ако фана бонуса фана. Малко ще цъкам и кучетата. Дай ми нещо с хората, бай мама си да бай малко да отидем с хората ми споти. Дай ми малко ще рекам. Дай ми ще Айде ме просто бонуса, майко му дай бар. Пях си бонуса, Пях си бонуса, бе. Айде, бе, добър майко, добър. Аз съм добре, аз съм добре. Искай си раза. Добре, това е барабан. Сега третия. Молица, пусни го в третия, бе. Пусни го в третия, молица. Не там, федерал, не там, Давай ги творим. Майка му да еба. Не го той четвърто деца, там майка му да еба, мъдъса да еба. Децата да еба. Мътни го ти куче там. Айде малко на Биг Бонанза. Ай, дай ми си бъня с катера, пшаран. Ай, моля се, дай ми го. Дай ми го, моля се. Айде си да ева. Ай, молеца. Криво е. Горе, виж, горе стига, брат. Горе си ще бъде храна, бе. Майка му да еба.
Айде, ако ще види някой черви да ги храни на едно време. Горе стои, горе го гледам. Няма го даде пак, няма го даде. Няма го даде, само трябва да ще изпаиш малата игра. Big Bad Bonanza. Ще да изпаиш рано. Айде, моите мечи, дай ми един път вкарай на плета. То скатер на вкарай. Майка ти не е дал, няма да е дал. Ако някой казино сайт иска да се спонсорира, да ви пише на лично. Няма къде ли пана пари? Айде, моите момиче, дай нещо е! Иба майката ще иба. Айде, бе, човек. Горе стои шибаняк на теб. Горе стои. На майката путката. Това майката ще му иба. И горе стои майката шахан да иба. Няма да го даде. Ако да го даде, стана папата ще стана, брат. Ето, няма да стана папата. Знаеш кой ще го даде? Да стана с папата. Ето. Да, майка му да еба. Еми до... утре.